System Studio Sotis. Здравейте, приятели! Много се включвам на живо, за да ви кажа, че датата е 25 май 2024 година. Значи от името на Мелек и Демир каним всички близки приятели и роднини да присъствате на рожденият ден на близнаците Пламен и Люк. Разбира се, за вас и за вашето добро настроение ще се погрижим ние, оркестър Галаци, Румен Камбуров и най-якото студио от град Ямбол, Софис. Студио Софис, Кулит, ще заснемат най-хубавото тържество, най-хубавият рожден ден на Пламен и на Люк. 25 май 2024 година, Гранд Принцес в град Сливен ще бъде рождения ден. Очакваме ви. Везани децата, топлят сърцата, момиче и момче, за нас за всичко те. Мерце казва момчето, за него